преди да започнем този наистина вълнуващ за мен разговор, аз искам да отправя няколко благодарности тук. Тен Сарабаджиева превърна тази хвърчаща идея в разговор, в реален план и благодаря наистина от сърце. Благодаря на Мари Врина, първо, че е тук, тя е българист, доктор по литература, преводач. Превеждала е повече български автори от всеки друг. Направила е повече за българската култура и литература от всеки културен министър, за който мога да се сетя. Подявам, тези столи продължават да са неудобни. Толкова години пеят. Не знам как да застана. Мария е преводач на книгите на Георги Господинов, освен на всички останали, освен на Виктор Пасков, освен на Йовков и на когото се сетите от българската литература, но тя е преводач на книгите на Жоро Господинов, който е и следващия поканен тази вечер. Може би най-превежданият български писател, най-награждаван, признат, четен от всички вас. Благодаря на Мария, благодаря на Георги, че сте тук. Освен всичко останало, обаче Георги е един от тези автори, които откриват и които подчертават други автори, които идват след нас. Той е един от творците първи забелязали и отбелязали творчеството на Иван Ланджев. Така ли, Иван? Така е. И редактор. Бързам да кажа, че и тримата, освен Георги, освен че е поет, е и литературен теоретик, е доктор по литература. Същото и с Иван Ланджев, теоретик на литературата, освен че е поет. При Мария по същия начин. Всъщност аз съм сред трима доктори тук. Дори не ме боли гърлото. Дълбока благодарност имам към отговорния редактор Христо Блажев. Благодаря Христо за чудесната книга. На художника Дамян Дамянов, който е тук някъде. Къде си, Дамяне? Благодаря ти. Ти ще се присъединиш към нас малко по-късно, ако нямаш нещо против, разбира се. На Ива Колева, която беше коректор на книгата. И съм признателен на Ния Харалампиева. Не знам дали тя е тук. Тук ли е? Чудесно. Благодаря също. Това е момичето, което набра тези, каква дума набра, тези хвърчащи листи и ги превърна в файлове. Така че много хора има да благодарим тази вечер, но при историята на книгата, я знаете горе-долу, издателство Сиела е това издателство, което издава книгите на Виктор Пасков с твърди корици, така както трябва. Вече години наред и аз имам повече от професионален ангажимент и сантимент към Виктор Пасков, освен че съм главен редактор в това издателство. Аз бях и това момче, което преди вече 25-6 колко години се бях влюбил в прозата на Виктор Пасков и като студент писах дипломна работа по тази тема. Тя беше за митологичните модели в балада за Георг Хейнрих. Тогава беше. Много важно това. Но Виктор Пасков пишейки тази дипломна работа, той ме отвлече към страшно много други автори, които откриха нови светове за мен. Освен всичко останало, мисля, че толкова години вече подред след излизането на балада за Георг Хейнрих, което аз наричам най-кратката голяма българска книга, а понякога наричам най-голямата кратка българска книга. Не знам тук какъв ще е консенсус за сега. Тя продължава да живее, тя продължава да вълнува, тя продължава да ме предизвиква. Нещата, които често пиша, неволно се измервам и с чисти изказ на Пасков. С Мари Врина имаме
освен професионален опит, тя беше, тя продължава да е преводач на, на първата ми книга «Живот и здраве» на книгите ми след това. Но завързахме и приятелство, което един ден доведе до въпроса какво да правим с архива на Виктор Пасков. Архива на Виктор Пасков не е кой знае колко обемен, но не е малък. Та, едно от тези лета, тя така ми се обади и ме остави да разглеждам този кашон с негови произведения. И тогава бяха вече... Тогава беше първият ми досег с поезията. Преди това бях виждал поезията, която Георги Господинов беше публикувал в един от броевете на Литературен вестник, за което ще поговорим малко по-нататък. Но за първ път в този кашон на терасата на улица Искър, бившия дом на където е била къщата на Виктор Пасков, кооперацията, за която всички знаем от балада за Георг Хеник, на тази тераса разглеждах това вълнуващо наследство. Та, след това, разбира се, дължим го и на наследниците му, на Алекс и на Никол, които го дадоха толкова благородно и щедро, за да го издадем, за да направим нещо с него. Тогава си спомням, че първото ми впечатление от тази среща с творчеството му беше, че виждаме един старателен Виктор Пасков. Аз го видях като автор, който държи на почерка си, на почерка на химикала, на почерка си, на писалката си, на химикала, на молива дори. Дори с тези хулигански бележки по полетата, в самото изписване на стиховете си, той беше дисциплиниран по един много особен начин. Тоест виждам един старателен поет. Та, след като видях това цяло наследство и се почувствах много ангажиран да намеря най-добрия начин то да достигне до всички вас. Обади се на Иван Ланджев, на Георги Господинов, за да съставим един така приятелски екип, с който да разгледаме това наследство и да поговорим. Важно беше тези хора да са почитатели на творчеството му, т.е. да са добронамерени към творчеството на Виктор Пасков, б. Да са критични читатели, не просто добронамерени, а критични читатели, които, между нас казано, ние не сме големи почитатели на всичко, което е писал Виктор Пасков. И това ще остане между нас. Много важно беше да бъдат литературоведи, каквито те са, и поети, каквито те са. Така че с тези кратки думи бих искал да продължим и напред с един въпрос към Мари. Мари, ти познаваш Виктор Пасков от 87-а, може би, или 86-та? 7-а. Ако искаш, може да семеш микрофон. Работи. 87-а. Познаваш го изключително добре като него преводач, по-късно като съпруга, приятел, изповедник. Ти знаеш ли за поезията му? Знаеш ли, че той пише? Първо искам да кажа, че за мен е наистина много вълнуващо, много по-вълнуващо, отколкото си мислях, защото не очаквах толкова много хора. И освен това, това ми връща някъде към миналото наистина. И към нещо пролично, един парче от живота ми. Така, също извинявай, преди да отговоря на твой въпрос, бих искала също да кажа, че баладата, тя живее във Франция също. Баладата, мисля, че претърпя до сега 6 или 7 издания.
И сега ще те първо, нали, предстои също германия мръсна приказка да излезе за втори път. Ти каза, че си открил в Виктор много старателен поет. Аз понеже две негови книги, Big Business и германия мръсна приказка, ги превеждах от оригинала, т.е. от ръкописа. И го знам такъв като прозаик също. Той пишеше и след това си даваше един ден, например, нали, също не беше доволен от нещо, нали, подчертаваше нещо и след това ми даваше да превеждам. Така че тези книги излязоха първо на френски. Аз знаех за неговите по-ранни стихотворения, т.е. нали, мисля, че много хора знаят, че той беше публикувал в родна реч. Иначе, може би паметта да ме лъже, защото все пак минаха 30 години, мисля, че не ми е говорил. Освен това, ние бяхме заедно 4-5 години. Не си спомням да е пишал на стихотворения, докато бяхме заедно. Така че за мен, когато Никол, дъщеря му от първи брак, нали, ми съобщи, че тя има цял куфар, не кашвам куфар, цял куфар с стихотворения, и за мен беше голяма изненада. Благодаря ти. Може би трябва да кажа най-важното, че Мария е преводач на балада за Георг Хених, която печели през 87-ма година най-голяма 89-та ли се печели? Да, тя 87-ма излиза, но 89-та е печели във Франция. Как беше, коя награда беше, припомни ми? Награда Екюлай. Да. Това беше награда на градът на Бордо. Да. За превод и твърде вероятно една от първите големи български книги след преди промените, които имат реален отзвук. Прав ли съм? Мисля, че да. Да. Книгата беше, виждам много млади читатели тук и това много ме радва, защото ние бяхме с Георги и с голяма част от вас тук, тези млади читатели, които за първ път се докоснаха до неговото творчество преди толкова време. И аз, Георги, направо на теб ще дам думата сега. Въпроса, ти за първ път публикува стиховете му, когато беше отговорен редактор за един от броевете на Литературен вестник. По това време той беше жив. Да. По това време той беше с репутацията, с която някои от тук го знаят, бунтован, скандалджия. Какво искаш да покажеш с тези стихове всъщност? Това беше твоята мотивация да го разобличиш като нещо по-нежно от това, което се виждаваш? Благодаря. Аз се вълнувам и разбира се, мога да разкажа две истории. Едната е чисто техническата, как направихме тази книга, как публикувахме тези стихотворения, другата, може би по-нататък и личната ми история с Виктор Паско, защото част от вас знаят, имахме интересни отношения с него. Интересни е мека дума. Но да, публикувах първите стихотворения всъщност от родна реч на ученика Виктор Паско. Ако се разровите в старите родни речи, ще видите стихотворение на много български поети и писатели и хора, които вече не са поети и писатели, но публикували в първите си неща в родна реч. Публикувах тогава негови стихотворения на Цочо Бояджиев, на Миляна Николчина, на Калинян Акиев. Всички те са били доста известни ученици, гимназисти, поети. Това беше просто един такъв прой. Виктор Паско беше жив, не стана скандал. След това, вече когато почина и Мари ми даде една папка с стихотворения, за мен като писател и като литературен историк трябва да призная, и сега го потвърждавам, тази поезия не е просто имаме поезия от един голям писател. Той се изкушавал да пише и поезия. Не, ако прочетем тази поезия, поне според мен, тя влиза
както казва Елиот, всеки следващ поет пренарежда канона на предишните поети. Тя влиза и се вписва в историята на българската поезия. И къде се вписва? Вероятно, вие сте прочели стихотворенията. За мен тя се вписва там, където Ботимски я оставя, където поетите на 40-те пишат града и пишат за града и вкарват тази сплин меланхолия, бухемско меланхолни стихове. Тази поезия върви в веригата за мен Ботимски, Иван Пейчев, Христо Фотев, но тази поезия прави и нещо друго, което рядко се среща 70-те години, 80-те, когато е писана. Тази поезия вкарва чужди поети. И тук е с един наш любим с Иван поет, Елиот. Елиот става, влияе българската поезия малко по-късно. Това са поетите на 80-те, които вече четат, някой в оригинал, други я превеждат, вършили са филологии и Елиот им е важен. При Пашков това е доста рано. Искам да кажа, че също другото интересно нещо, когато прочетох за първи път стихотворението, беше града на Пашков. Българската поезия, тук имаме литературни историци, има много градове. Имаме града на Гео Милев, имаме града на Багряна, имаме града на Ботимски, имаме социалистическите градове, имаме града на Пеню Пенев, с Кърцът Макар и с Кърцът Въжа, имаме града на Априлските поети, имаме един тих град на други поети. И в тази поезия го има и града на... Ние ще прочетем стихотворение после и ще видите тази София. Ако искате само. София, която е като в жълтеница. Руски, който сякаш е болен от жълтеница. Тази София на улица Искър. На улица Искър от 40-те години, която 50-те запада. Да не пропуснеш и Далчев обаче. София на 50-та, Далчев, ще видите няколко къщи, едно от стихотворенията, според мен е точно Чернова на балада за Георг Хеня, да. С описание на всички жители на тази старата къща, старата къща на Искър, където е живял. Това е литературно-историческия поглед и искам да кажа, че това е голяма поезия и го казвам така съвсем... Не харесвам всички книги на Виктор Пасков. Мисля, че балада за Георг Хених е книга, която в някаква степен ни роди и нас от 90-те. Преди година срещнах един млад човек, който дойде при мен да ме попита, искаше автограф и след това ме попита, кажете ми един писател, който трябва да прочета, който е така съвременен. И аз казах, ами Виктор Пасков. Той погледна и каза, не очаквай да кажете това нещо. Защо? И как? Той написа такива неща и става дума за скандал, но за това няма да говоря сега. По-нататък може да говорим. Та, само друго нещо, което ще дам и на Иван думата нататък. Архива на Виктор Пасков беше нещо като начина, по който вероятно той живееше, доколкото го познавате. Там имаше тетрадки от ученическите му години с задачи по математика, и с няколко написани стихотворения, никога датирани и никога с автор. И това беше голямото изпитание пред нас, да видим, защото харесахме някои стихотворения, обаче нещо звучаха по-различно. Взехме да търсим, слава Богу, и много преписани стихотворения на Блага Димитрова, много преписани стихотворения на Стефан Цанев. Не без имена, без нищо. Тоест, една малка анонимна антология. И това е много интересно, кои поети са, така си е преписал в този момент. Така че това беше другата задача, пред която ние трябваше, в която трябваше да се справим, да отделим Виктор Пасковото от другото и да изберем наистина стихотворения, които да са, да го представят достойно. Защото риска при една такава книга, и аз се радвам, че темата се съгласихме на това, риска е да публикуваме колкото се може повече, да има и слаби, и средни, и подражателни стихотворения, но мисля, че избрахме по-добрия вариант. Това, струва ми се, е най-доброто този архив, който извадихме. Благодаря ти, Георги.
Иван Ланджев е раждан в годината, в която е публикувана Балада за Георг Хеник. Не, не връзвам го иска. Добре, де. 6. Добре. Не връзвам го иска. Тоест, когато ние, аз и Георги, сме чели, примерно, Балада за Георг Хеник и Невръстни убийства, Иван Ланджев още не е можел да казва мамо. Сега, Иване, ти си ни по някакъв странен начин, обаче, макар че си в друго поколение, си по-близък от повечето от тези, които са в моето поколение. Тоест, говорим за нещо, за нещо различно, нещо отвъд годините, отвъд поколенията. Кажи ми, много ми е интересно просто от твой поглед, какво прави поезията и въобще и творчеството, работата на, на Виктор Пасков толкова близка до, до твоя натурал, до въобще твоето виждане? Или ти си стара душа, или той пише по-младо? Само питам, аз работи ли? Добър вечер, благодаря, че сте тук. Първо, тя е интересна нумерологична връзка. Аз въобще не вярвам във всяки такива. Смятам и за глупотери, но има нещо странно, че неговата първа книга излиза 86-та, когато аз съм роден. Те и двамата са 68-ми набор. 68-ма година е толкова важна. С нея започва Германия, Класна приказка и така нататък. Та, може би и тук има някаква връзка, която аз нито смея, нито всъщност искам да обясня. Иначе ние, докато спорим поколенчески, аз станах на 36, дето, вика моят приятел, което Тома Марков, само едното ми рамо е на 36. Ние сме четирима, ще чуете четири различни версии за събитията. Част от елементите се припокриват, други не, но основното съвпада. Нещо като Евангелията се получава. В главното сме съгласни. Моята версия за събитията звучи последния начин. Лятото на 2021 година Захари ми звъни по телефона и ми казва: Иване, какво ще кажеш да издадем поезията на Виктор Пасков? И аз питах: каква поезия? И въпросът ми беше резонен, тъй като всичко, което знаех, беше това, което чухте преди малко. Знаех за няколко стихотворения на ученика Виктор Пасков от един стар брой на литературен вестник, подправени от Георги Господин. Знаех, че е започнал в родна реч с стихове, но това е до голяма степен вярно за всеки. Кой не е започнал с стихове? Колцина от всички нас тук не са писали стихотворения като ученици. Аз не съм започнал. Не ти вярвам. И си прави. Единствената разлика с поетите е, че те са просто по-глупави и продължават да пишат и след това. Одън казваше за яйца на едно място, ти беше глупав като нас, и за нас беше истинско откритие да видим в най-красивия смисъл на тази дума, че той, цар Виктор, е бил глупав като нас, продължил е да пише стихотворения. Как физически се докосна до тия стихотворения? Захари ми каза, ще ви уредя среща с Мари Вейна, която държи архива, ще си говорите. Ряза кът в сценария, екстериор, маса в кафенето на архитектите. Мари Вина ми подава сак с поезията на Виктор Пасков. И всичко вече се опредмети. Аз се шегувам с това в предговора, но това е самата истина. Почувствах се като главния герой в някакъв шпионски филм. Като дама с френско име ми подава сак под масата и след това аз трябва да се слея с тълпата. И никой да не разбере нищо и си мислих през целия път обратно до офиса си, сега да не хванат. Ако нещо стане и аз за тия сака край с тая поезия, никой няма да разбере, че изобщо е имало. И успях да запазя сака до вкъщи, не четох в работния ден, казах си, трябва да го прибера в нас. Вкъщи отворих сака и се зачетох. И тогава ме удари всъщност нещо, което никога не съм предполагал, че, както вие казахте, не става въпрос за хоби или за литане на бележит прозаик по поезията. Това, че той е започнал като ученик с стихове. Много големи белетристи са изкушени от поезията, имат практически опит. Дори в първата книга на Хемингуей има стихотворения, не много добри, впрочем.
Докато тук ставаше въпрос за нещо съвсем друго. Нямах представа за мащаба на любовта към поезията, за грижата, за усилията, които е полагал, за тази любов, която той е останал верен, кажи ли, че през целия си живот. И не е показвал на никого. Вероятно е смятал, че това занимание го прави уязвим. Той не е публикувал тия стихове. В същото време имаше почти, в архива имаше почти готов вариант на ръкопис за стихосбирка, за издаване. И нещо го е спрял. Започнахме да се събираме вкъщи с Георги и с Захари, да четем и да отсяваме, защото си казахме, ние трябва по някакъв начин да оправдаем това съставителство, трябва да свършим някаква работа, не може да публикуваме всичко, тъй като самото предизвикателство е много пипкаво, задачата е малко, бих казал, дори опасна. А ние трябва да представим на четящата публика един съвсем нов поет, когото обаче абсолютно всички познават. И е мъртъв. И залогът е голям. Него няма да се защитим, ако не харесва това, ако предпочитат друга версия на това. Почти съм убеден, че ако беше присъствал на тия дискусии, въпреки че ние се подсигурихме, пускахме вкъщи плочи, които той би харесал. Пускахме музика, на която знаем, че той се кефи. Това ни обединяваше, всички сме меломани. Той също, той е професионален музикант, разбира се. Но според мен, ако беше сред нас, щяхме се изпокарали. Според мен тая котка, която обитаваше по масата, твоята котка, в този момент беше духа на Виктор Пасков. Защото имаше маса, имаше, разбира се, някакви чаши, имаше джаз и ние много се забавлявахме. Първо време котката се почна така да своеволничи по масата и някак си да дава акъл. Аз съм много щастлив, че най-известните български писатели направиха котката ми звезда. Тя фигурира във всички интервюта, в предговори. После се качваше на плочите там, на плочите да спира музиката нещо от такова. Да, също путаше игличката. Качваше се на игличката да пипа там, нещо не харесваш. Смени кьонския концерт на Кит Джаред. Точно. Според мен, защото Виктор е бил в Лайпцига на кьон. Да, ми извинявай, че те прекъсна, но за мен това, което остава загадка е защо не е искал да ги публикува при живо. И аз искам тук така да стане разговор. Това се чудих и аз, защото да внесе една скоба. Всъщност Виктор Пасков има публикувани стихотворения през 70-те години. 77-ма година в Пламък и 79-та година в списание Септември. А това е 23 годишен. Няколко стихотворения. След това наистина има ръкопис. Но в тази версия става все по-първо си мислих, че това е някаква цензура, защото стихотворените ги виждате, те не се писват с някакъв поток. Но въпреки всичко, след 89-та той е могъл да публикува този ръкопис. Има ли възможност, има ли приятели, издатели и така нататък. И не го е направил. И аз наистина мисля, че от една страна има това усещане за това са младежки неща. Той наистина е много уязвим в тази поезия. Много. Това не е Виктор Пасков, който също е бил уязвим и на маса. Ясно е, че да удариш по масата или да пиеш или да кажеш гневна реплика през рамо е... Знаете, е велик на уязвимост също. Но много ясно в поезията. Тази уязвимост е много ясна. И остава загадка защо... Абе, Георги, ние да не сме се объркали. Може би не е трябвало да я публикуваме тази поезия. Да, напротив. Аз помислих много, между другото. По едно време усещах нещо като годност, но постоянно си повтарях финала на баладата и си казах, ние трябва да се съгласим с него. Същото е изкуството, което ще добавя. Така че, всъщност, читателите на Виктор Пасков могат само да спечелят от това. И той би бил щастлив според мен. Аз също вярвам, че изкуството, което прави всеки един от нас, е по-голямо от всеки един от нас. Тоест, ние имаме ангажимент към поезията много повече, колкото ангажимент към Виктор Пасков. Това знам, че е трудно да се смели понякога и е трудно да се каже и да се чуе. Но ангажимента към по-голямото, към поезията, въобще е по-голям. И ще опитам да дам думата на Мари Грина. Мари, ти, която познаваш толкова много
говоря на ти, защото се познаваме. Би било лицемерно да, да говоря на вие. Уважението ми е огромно. Но ти, което познаваш българската литература в такава пълнота, Мари работи също върху учебник по, по българска литература, по история на българската литература. А, какво би казала за, за въобще за работата на Виктор Пасков? Тя, езика на Виктор Пасков, продължение на някаква българска традиция ли е? И в каква степен е? Или е... и продължение и внасене на, на чужда литературна традиция към българският език. Това за мен е много важен въпрос. Разбира се, внасене чрез преводи първо и после чрез познанието му на, на немски. Да. Ясно ли бе? Да, трудно. Ще ти разочаровам. В смисъл, че аз чета много повече проза. По простата причина, това казвам го съвсем не професионалистично, но като преводачка, защото нали знаете, че жанрът, който върви, е превод. А аз, понеже превеждам всеки ден, отдавам много време на превода и колкото и да се стремя да съм и активен, аз съм активен преподавател, разбира се, активен изследовател, нали, но все пак. И затова, когато се озовах с този куфар и се чувствах съвсем безпомощна. И затова исках, нали, поети, които освен това са, както ти го казвам, които, нали, са и критици, които имат този поглед върху, нали, българската поезия, да, те да боравят с поезията на Виктор. Аз дълбоко съжалявам за едно нещо. Когато ние се запознахме, бяхме заедно, аз бях много млад, 27, 8, 29, 30 и така. Тоест нямах неговата култура, българска, разбира се. Аз още не бях професор, нали, в университет, така и така. Ние с него, разбира се, говорим за литература. Аз изпомням, че, например, ми откри имена, които не ми... световни, които не ми бяха, нали, познати, като Езра Паун, например, не бях прочела. Но съжалявам дълбоко, че след това не поддържахме контакт. И не можах, сега бих имала толкова много въпроси към него. Именно. За това, което е чел, нали, за това... от неговия опит, какво всъщност е чел чрез немски, защото английски не ползваше. И все пак беше живял, нали, много години в Гедере. Знае се, че в Гедере много неща са влезли покрай немски, да, немски език. И съжалявам наистина, че много неща си остават за мен непонятни. Ма то това си час от чак. Да остане тази загадка и тази мистерия. Между другото, приятели, аз пропуснах да кажа, че Мари Вина, освен всичко, което казах, че е преподавач, литературен историк и преподавател, е и французойка. Тоест, това е нейният български език. Толкова често съм се пощипвал дори като бъде разговор с нея, защото тя ми задава понякога, първо ме поправя в някои моменти, после ми задава въпроси, които ме карат аз да мисля, примерно, сигурен съм, че и при твоята книга задава въпроси при превода на Времеобежище или на предишните на Физика на тъгата, въпроси, които те карат да чувстваш отговорността на това да пишеш на български. И мисля, че преводачите като най-внимателни читатели имат моето огромно уважение, разбира се, но коментарът ми беше за езика на Мари Врина. Мари, аз по-скоро, като продължение на този въпрос, бих искал да те питам неговата проза въобще.
Как я усещаш, като продължение на някаква българска традиция или като нещо изключително индивидуално, или пък част от някаква по-голяма европейска или не знам? Да, спомням си, че всъщност дали е било лятото 87-ма, малко след като нали, баладата излязла на български, Цветан Тодоров ми се обажда и ми казва, аз сега се връщам от София, Блага Димитрова ми даде един роман, който много харесвам и толкова различен от това, което съм чел до сега. И казва, прочето го и с един дъх нали, в самолета, ще ти го дам, ако ти хареса, ако искаш да го преведеш, ще ти помогна с издател. Така и стана. Наистина, първият ми превод въобще беше Луда трева на Радичков. След това вторият ми превод беше преди да се родил след това на Ивайло Петров. За мен това бяха много, особено Радичков, нали след това много текстове на Радичков преведох. Радичков за мен беше много, как да кажа, необичаен. Аз бях свикнала нали, с, да кажем, Балзак, Зола, Пруст. Тоест, бях свикнала с Пруст не толкова, но бях свикнала една история да има едно начало, едно развитие и един край. И да разказва за нещо, интрига и така. При Радичков беше съвсем, нали, беше много различно и мисля, че в началото неговият свят нали, беше доста труден за влизане. На фона също бях тогава, нали, четях много книгите на историческите книги на Вера Антъвчиева. Това е със съжаление са все имена нали, на големи писатели, които са си отишли от този свят, които ми бяха важни и скъпи. Книгата на Виктор наистина беше съвсем различна заради и музикалността нали, вътре. И за мен сега по принцип не обичам етикетите, не обичам нали, какво означава точно нали, по-европейска, от какво. Но с тези оговорки, да, за мен това беше една книга, която беше по-близка до това, с което бях, нали, до това, което бях свикнала да чета. Благодаря ти. Сетих се, докато тя говореше, че не е ползвал английски нещо много готино в тетрадките. Беше си транскрибирал рок-н-рол парчета без да знае английския текст. Беше измислил някаква транскрипция на български с думичките и акорди. Понеже започна с транскрипцията и аз ще продължа с това, че в книгите му имаше в полетата написани текстове, особено не текстове, ами някакви думи или строфи, най-вече от Rolling Stones, на Beatles. И колко несправедливо е това, че Rolling Stones са още по арените, а Виктор Басков го няма, нали? но такъв е живота. Искам да обаче да поканя и Дамян Дамянов, художника, който превърна този куфър с хвърчащи листи в книга. Първо, не знам дали обърнахте внимание на луната, идвайки насам. Огромна, жълта, облещена, втренчена в едното луна. Стори ми се много в съзвучие с не едно от стихотворенията в книгата. Да прескоча всичките неща, всички клишета, които са много вярни за предизвикателството, за удоволствието, защото наистина е така и съм благодарен, че имам възможност да работя по подобни проекти. Бях абсолютно същисън и съвсем не знаех какво да правя. Освен, може би, исках да направя нещо, което до сега не съм, както в всяка следваща книга, по която работя. Аз много харесвам една мисъл на великия Майлз Дейвис, тъй като тази вечер темата е джаз. Помолен да обясни своята музика, той каза много простичкото. Ами, просто свиря това, което още не е свирено. Това беше моята цел и идея. Знаете ли, в моята работа има нещо, може би най-хубавото нещо в моята работа е, че когато сутрин се събудя,
Не знам как ще си легна вечерта. Казвам как, а не къде. Имам преди, че понякога е изключително удоволствие човек в края на деня да има някаква мисъл, която в някакъв момент е била посята, може би през деня, може би дори докато сънува, и тя постепенно да покълне. Може да се превърне в плевел, но може и да се случи нещо. Смея да твърдя, че с тази книга по-скоро се случи нещо по-скоро добро, тъй като наистина отговорността беше огромна, когато след всичките тези перипети и истории, които чухте за ръкописа, накрая стигнаха до мен тези папки. Аз прелиствах, четох дни наред само това и реших да просто да опитам да импровизирам. И ако разгледате нещата, например, вероятно ще ви напомнят на нещо близко като изказ до тъй наречената техника обжетрове или тъй наречения намерен обект, който още от времето на Марсел Дюшан, вече има 100 годишна традиция, тъй като това са илюстрации, направени от най-различни неща, които са събрани в тази книга, в тази колекция. Някои от тези изрезки са, например, споменаха се вече няколко списания и вестници литературни. Някои от тях са такива и те са съвременици на Виктор Пасков от 70-те, от 80-те години. Други са най-обиквени рекламни списания, като програмата и от този сорт. Някои от тях са дорисувани, снимал съм отделно неща, които съм изрязвал и съм вкарвал в изображението, без предварителни скици, без някакъв план, без да седне и някакси да мисля, просто опитах да импровизирам както един музикант по темата за подхваната от друг музикант. Разбира се, при мен това беше огромната отговорност да работя по текстовете на Пасков, които не исках да илюстрирам буквално, а по-скоро да надградя, по-скоро да дам някакъв допълнителен смисъл. Или бих казал още една тоналност, по която те да могат да бъдат четени, да бъдат разглеждани от зрителя, който се превръща и в читател. И в същото време тези илюстрации трябваше да бъдат в съзвучие с неговите собствени факсимилета, с неговия почерк, с рисунчиците, които той е писал на гърба на някои от листовете с поезия. Изобщо доста вълнуващ, бих казал, за мен процес. Като каза почерк. Като каза... Чувам ли се сега? Да, много добре. Като каза почерк. Чувам ли се? Да. Супер, благодаря. Това казах вече. Като спомена почерк, Мари от един момент гледа и казва: ама това не е почерка на Виктор Пасков. Аз казвам: а как? Това беше от него. И тя каза: ето това е. И на една от страниците тя ни показва, тук ще видите нещо, което не е от Виктор Пасков като почерк. Което е още една штриха към тази книга. Никой от нас не е. Това е книга, която се случва. Продължава да се случва. Това, което ние успяхме, благодарение на Иван и на Георги, да установим, че тук има някакъв стих, който не е точно на Виктор Пасков. Прилича на Стефан Цанев. То всъщност било Стефан Цанев. Обаче само Мари можеше да каже, че този почерк не е на Виктор Пасков. Така че едно от стихотворенията не е. И това не го намирам за много красиво. Между другото, с Стефан Цанев се виждаме това лято в Вълчик. Отиваме в Вълчик, виждаме се на дамбата, нали така се казваш това? Така да е, на Вълчик това. С масти накрая, на морето. Чайки, това. Море, красота. И аз му разказвам за тази книга и му казвам: бе, тук има едно стихотворение, което Виктор го е преписал и ние сме мислили, че е негово, но то е твое. И слава Богу, че го установи Иван Ланчев и просто го добре, че се усетихме на време. А то е едно старо негово стихотворение, никой не е длъжен да помни всяко стихотворение, което е чел. Стефан Цанев обаче, така, с
просто рипна от масата и каза: абе, що ли го оставихте? Много хубаво ще ще стане. И това е благородството така на... направи добро впечатление. Оказва се, че са се виждали, че са сядали на маса и така, но Стефан Цанев никога не е знал, че Виктор пише. Хайде! Ще допълня нещо. Искам да прочета едно стихотворение, мисля, че е време да прочета. Да прочетем, не ще бъде събран. Ще прочета стихотворението, не стана дума за Луна. Ехо Луна, което има този град, който, за който говори преди. И това в латински. Ехо Луна. Септември е толкова тъжен, потага няма равен на себе си. Жълтеница пада над София, жълти хора се плачат по-руски. Ех, Луна, ти си само за полница. Ех, Луна, а оттам за орландовци. Препоръчвам ти гроздова захар, а на себе си гроздова още. Аз сега ще си легна да спя, жълто раче. Така сме самотни. Ти ми щипеш щипки сърцето, аз гърловно те щипя с миглите. Умолявам те, бягай от тука, да си драсна последната строфа. Освети кухините на другите, ех, кандилница, ще заплача. Гледай стар хлопатар, дърча ногти, все едно, че ти дърча контурите. И след малко ни няма и двамата, скъпа моя небесна отдавнице. През септември е жълто небето, гнием степ и го подклаждаме. През септември навършваме 30, оглупяваме, падат ни зъбите. Жълтеница пада над София, жълти хора се влачат по-руски. Инфектиран е този септември, по тъга няма равен на себе си. Иване, ти какво искаш да... Или искам нещо да прочеташ? Да, разбира се, ще ви прочета едно две, ако е удобно, ще кажа няколко думи за тях. Неща, които ми се искаше да споделя, не знам ако напредваме с времето, кога ще имам възможност да ги кажа. Опитахме се, както стана ясно, да позиционираме, да картографираме някъде присъствието на поета Пасков в нашата поетическа традиция. И по едно време си дадохме сметка, че това е такава неблагодарна кабинетна работа, обречена на неуспех. На добра част някой, от който и да е от вас и най-еродирания, да успее да сложи етикет на Пасков къде и както и с литература. Още с невръстни убийства присъствието му е уникално и лично. Извън персоната на лошо момче, с която той за добро или зло остана най-разпознаваем, той е голям трикстер, голям измамник, той е хитрува. Не може да му фанеш с пътиите. Ще ви прочета едно нещо, което се казва Том от Рилке. Той говори за Рилке често. В Германия мръсна приказка по едно време казва, че никой... Как беше? Никой, който толкова добре рецитира Рилке, не е чистил така кенеф и нещо подобно беше за мигрантския си живот. Но всъщност неговата поезия няма нищо общо с поезията на Рилке. Той никъде не говори за Елията, поезията му прилича на Ханс на Елия. И ние се чудихме с Георги откъде, защото наистина той каза, по-късно идва откритото влияние на Елият в нашата поезия. Дали е знаел преводите на Свинтила, откъде го е чел, ако не знае английски. Да, явно от Свинтила, няма откъде. Евентуално, да, можем да отпратим скиталчеството му чак към Жутимски. Можем да напипаме една поетика на вечното, на интериора, както от Далчев. Има един апломб и изповедност, която е почти фотерска, която при по-слабите второразредни поети щеше веднага да стане маниерност. При него не става маниерност. Има една музикалност на фразата, нещо джазово, разбира се, при него няма как да не е джазово, която много силно подчертана през 80-те от Рубчев, но неговия джаз е друг, по друг начин звучи. И дори там, където тези от вас, които са изкушени в стихосложението, ще видят, че това много често се чупи. Някои неща изглеждат грешни. И си казва, добре, как музикант чупи ритъма и... Ами всъщност става въпроса за джаз, за свободна импровизация. И аз съм много щастлив, че говорихме и за Майлз Дейвис и благодаря за Чет Бейкър специално. Лена, такова не ясен, но преди това беше Чет Бейкър и много благодаря.
не можеш да хванеш откъде тръгва и на къде върви. Виждаме някои явки и зародиши на бъдещата проза, което на мен ми е много интересно, тъй като самата хрумка в зародиш, човек още не знае на къде ще тръгне, дали ще стане новела след това, дали ще стане роман. Но едни такива странни приплъзвания, много е неуловим, или това, че си приписва чужди стихотворения. Вижте, как един музикант може да свири, да се разкрива с чуждо упражнение? Това е най... То е същото. Според мен това е най-непосмисленото аналогово свидетелство за любовта му към композитора. Да, в джаза ти така учиш. Във време, в което не е имало социални мрежи, нищо такова дигитално. Слава Богу, че не е имало социални мрежи, че нямаш да имаш пасква си. Много стихотворенията бяха в вариации. Всъщност, да, повече стихотворенията бяха с няколко варианти, с прескачащи от едно стихотворение в друго образи, които той си харесва. И това също е близо до джаза, разбира се, но беше доста трудно да узнаем кой вариант точно и кое стихотворение да спасим, в което има един и същи силен образ, който минава. Повтаряше развит. Имаше такива, жълтото е цвета и не знам сега тук художника. Жълтото е някакси преобладаващият цвят на тази поезия, ако трябва да определим като цвят. И това нещо се жълто, старо жълто, жълтото на къщите от 50-те гледани сега, опеканото жълто на стените. Такова жълто, сигурно жълто, мрачно. Като си говорих, се замислям и за друго, че всъщност може би най-недвусмисленото свидетелство за стойността на тази поезия подбрана по някакъв начин от нас е, че никой от нас наистина, както вие казахте, не е сляп поклонник на цялото творчество на Пасков. Аз не съм, предполагам, че вие не сте съгласни с много от житейските му избори, особено в по-късния период от живота. Политически нещо. Да, и чисто житейски. Има една зла участ на всеки български талант, накрая да става изродена версия на самия себе си, нещо, от което си хубава се. Чакай се, не на всеки. Има и добри примери. Има опасност, казвам. Някой я преодолява. Някой я преодолява. Но аз не смятам, че аутопсията е на нивото на двата безспорни шедьора в българската политическа балада за Георг Хенх и Германия Лъсна приказка. Мисля, че тя е подражателно-битническа книга от човек, който е по-талантлив от половината американски битници. Аз мисля, че Виктор Пасков е много по-талантлив талетрис от Чарлз Буковски. Казвам ви, собствените си съждения на вкуса ви споделя. Може и да съм прав. Но заради това, според мен, тази книга не е на същото равнище. И ако ние не смятахме тази поезия за висока, нямаше да допуснем тя да си. Иване, то трябва да попаднеш и на издателство. А при нашето издателство щеше да е по-различно. Кълначи се. Да, чета ви имаш много... обратно, това е съвсем сериозно между теб. Не, това е съвсем сериозно. Спор. Когато имаш редактор, който милее за теб, който знае какво има в теб и какво можеш да изкараш, какво можеш да изкара от теб, ти няма да стигнеш до там да си по-лисък от предишната си книга. Това е много важно. За когато той дойде в България през 14-та година, за да стана редактор на това издателство, главен редактор, това беше основната ми някакси задача, поставена лично пред самия мен, да върна редактора там, където му е мястото. А именно най-големият адвокат на читателя пред писателя и работиш и за писател, и за читател. Та с тази скоба продължаваме напред към твоите нужни скоба. Ще ми прочета Том от Рилки с оговорката, че няма общо с поетиката на Рилки. Но това е Пасков в чист вид. Светофарът угасна на пряката и смути минувача забързан. Червеникава шума замръзна под топорите строги, леки и ляга привечер в библиотеката. Том от Рилки в кафя го подвърза. Днес хазайката мислеше вяло, че ноември е хладен и карен. Ти добре се зави в одеялото си сплетени инициали. Предполагай, че вън се заспали всички къщи и будки в бяло. Нещо прашно и стаята ходи, точно както в 12 сънуваш. Свети медно луната на пода, на случайно дошла се преструва. И пред теб като сълзи танцуващи капят меко минутите и одени. Беше лятото дълго и слънчево с насекоми и сенки в брашляна.
То в часовника стене му стана в две посоки, студени, изтънчени. Циферблатът ти шепне измъчено. Лягай вече. 12 стана. И внезапно разбираш, това е. Отминават години обидени, като сенки в чешма са зазидани в душата, която не знае. Вероятно до смърт ще я смаят, щом решат в полунощ да се идат. А на спомена скрит в огледалото, този тъжен фонтан от стъкло, ще намериш подобие вяло в някой разговор рано след обед. В твоята стая вирише особено след един на кафе и на плод. Аз бих помолил Мария, ако нямаш нищо против, да ни просто да илюстрираш как звучи Виктор Басков на френски. И за да ни убедиш всички останали, че си французлъка. Ще се убедите, когато прочета на български, че не съм българка. Аналитичен триптих. Триптих. Не ме гани с прилагателни. Не ме приспирай с четиристишия. Запази ми от баналните си ветрове. Не ме преследвай. Не ме оприличавай с нищо. Остави слънцето да бъде просто слънце. Дърветата, само дървета. Снегът, сняг. Не променяй явленията в лиричния си екстаз. Приеми ги като скулптор, който не знае да вае. Като художник, който не умее да рисува. Като поет, който не може да пише стихове. Иска ми се само веднъж да попаднеш в света, който описваш. Иска ми се залеза да стане кървава локва и ти да се окъпеш в нея. Иска ми се един единствен път природата да ти отмъсти по собствената си рецепта. Всичко ще бъде така, както си го казала. Светът лирично изроден и ти, обхваната от ужаса на този лиризъм, ще закрещиш неримувано. Ще закрещиш нелирично. Луната вече не е луна. Луната е чук, който бие слепоочията ми. Искаш ли всичко да стане осезаемо, земно? Погледни слънцето, погледни дърветата, погледни снега. Ако можеш да разбереш първичната му мъдрост, вземи си лист и молив и пиши. Но не ме гали с прилагателни, не ме приспивай с четиристишия. И сега на френски. Триптик аналитик. Не ме каресс па авек дез аджектив, не мондор па авек дез катран. Préservez-moi de tes vents banals. Ne me poursuis pas, ne m'associe à rien. Laisse le soleil être un simple soleil. Les arbres, seulement des arbres. La neige, de la neige. Ne change pas les phénomènes en ton extase lyrique. Accepte-les comme un sculpteur qui ne sait pas modeler, comme un peintre qui n'est pas capable de dessiner, comme un poète qui ne peut pas écrire des vers. Je voudrais qu'une fois seulement tu tombes dans le monde que tu décris. Je voudrais que le couchant devienne une flaque sanglante et que tu t'y baignes. Je voudrais qu'une seule fois la nature se venge de toi suivant sa propre recette. Tout sera ainsi que tu l'as dit. Le monde, lyriquement déformé, et toi, saisi d'effroi par ce lyrisme, tu hurleras sans rime, tu hurleras sans lyrisme. La lune n'est plus une lune. La lune est un marteau qui frappe mes tempes. Veux-tu que tout devienne perceptible, terrestre? Regarde le ciel, regarde les arbres, regarde la neige. Si tu veux comprendre sa sagesse primitive, prends une feuille et un crayon et écris. Mais ne me caresse pas avec des adjectifs. Ne m'endors pas avec des quatrains. Мари, благодаря ти. Добре, аз също ще прочета едно кратко и ще дам възможност за въпроси, ако имате вие. Роден съм в стая, спомня си от малък,
акордеон, баща ми, зими, бедствия. Думът бе тесен, днес е просто жалък. Анемията, болест на семейството. А после дълъг студ, снегът в косите, любов, откъсвате, а ти си тъй красива. Една жена, която си отива, когато ти е страшно в кръвата. Снегът, студът, декември и обратно. Аз най-самотното дете с качулка, наъгъла Мъжданов с цигулка, докоснато от скръпата невероятно. Роден съм в стая, пълня всички ъгли, обичам почва, раждаща коприва. Вземи, опитай се с мен, откривай. Ала навътре не, там бари въглен. Да кажа нещо, и тук е личната ми история, Виктор Пасков. Ние, разбира се, се скарахме жестоко в един момент по литературни причини. Аз написах едно есе за 68-ма, в което това есе беше важно да кажа, дайте да говорим за годините, които не са се случили по някаква причина в България. Има години, които са се случили другаде по един по-добър начин. 68-ма в Прага, 68-ма в Париж, не 68-ма в България. И разбира се, беше провокативно есето. Разбира се, искаше да отвори разговор. И тогава Виктор Пасков написа един текст, доста по Виктор Пасковски хард, твърдо влизане в полето. Тук каже как Георги Господинов, който е роден през 68-ма, ще ми говори, че 68-ма не е имал. Аз през 68-ма пуших трева, така, за народната и така. Което аз не съм човек, който не съм бияч. Бил съм се като момче два пъти и съм е бил. Влязох също в неговия тон, отвърнах му. Той вече беше посланник, което на мен ми даде силата да отвърна така харата. И все едно, тръгна този разговор, тръгнаха и други публикации и накрая Виктор Пасков написа нещо, което, за което аз съм много щастлив, че го написа накрая. Понеже се намесиха и други хора, и Карбовски, така, стана баталия. И Виктор Пасков написа едно последно писмо и това беше малко преди да си отиде. И каза, вижте, аз водя литературен разговор като писател с писател. Не искам да влизаме, това беше към хората, които влязоха в, така, и тези потомките, не искам да влизаме в подобни разделения и разпред. И това, което аз искам да кажа тук, аз не запазих лошо чувство към Виктор Пасков. Включих се в тази книга с голям кеф и продължавам да твърдя, че от най-големите български писатели, които е повлиял на нас, искам да кажа, българската литература е не по-различно от българското общество в момента. В някакви моменти тя изпревари. Българската литература се разцепи по-рано, отколкото се разцепи българското общество. Това винаги е знак, писателите усещат предварително. Какво ще стане, като стане беля, тя се случва първо вътре между хората на изкуството. Но има литературна история. Това, че са се карали в началото на века тези, не ги споменавам, защото някой ще каже, а вие си мислите за единия път, другия. Не. Големи писатели са се карали в българската литература жестоко, грубо, ще кажа просташки. И въпреки това, ние четем и тези, и тези. Защото минава време, защото това е една история, това е една литература, писана на един език, и защото идват млади читатели като вас, които дори не е нужно да знаят за всичко, което е било опита, но те четат тези книги и аз много се надявам, това казах на Иван и на Захари, след години, след 50 години, пък някой друг да се намери, някой с който аз съм се карал, и да събере моите неща, и да направи една книга, и да я представи тук в перото, и да каже, ей, той беше поглед човек, ама добър хлад. Останало време да споделя съвсем кратко нещо, подобно на лична история за това видимо и невидимо присъствие на Пасков, откакто направихме тази книга, не ме оставя на мира, където и да отида. И се уверявам, че колкото повече човек не вярва в тия нелепи съвпаденията, толкова повече му се случва. Навсякъде.
Предишния месец прекарах в една литературна къща в Берлин, използвам случая да благодаря на Георги Господинов, който е бил там, за добрите думи и препоръката. И носих тази книжка на моята немска преводачка Хенрике Шмидт, която подобно на Мари също е университетски преподавател, изкушен от български език и така нататък. И аз си нося тази книга. И се заговаряме там в тази литературна къща в Берлин с персонала и с най-старшия човек от персонала, един тустолепен немец на име Юрген, видял какво ли не, от 30 години работи в тази къща. Аз нищо не подозирам, разбира се, като давам книгата, той се загледа и каза, Хер Басков, той беше тук 90-та година. И аз питах, така ли, в коя стая? В 12-та стая. И аз бях 12-та стая. И питах, горе, как беше с него? Казаха ми, той се скара с всички, напиваше се много и един път се сби с един филмов режисьор. И аз казах, да, това е Хер Басков, да. Няма грешка, няма съвпадение на имената. И изоставих намеренията си, с които бях отишъл на Хъсън Сяк, този месец в тази къща ще напише нещо гениално. И като разбрах, че Басков е бил в тази стая, се отказах да пише нещо. И реших да го оставя за следващия път. Което бе, което е и което ще бъде.